Здравейте хора, аз съм RadioP и днес ние пак ще снимаме клип с TNT-та. Като този път няма да е TNT избухващо срещу някакъв моб, а ще бъде дълга експлозия от TNT-та, която продължава в линия като змия. После имаме и една малка къщичка. След това надпис TNT. GG, надпис Like и най-накрая End надписа. Може да не е чак толкова дълга и голяма, но пък се струва да видим експлозията, защото аз мисля, че това ще бъде най-дългата експлозия, която сте виждали. Затова нека да започваме с нея след 3, 2, 1. Започва и ето. Този път не лагва. Леле. Определено това е дълга експлозия. Благодаря ви, че гледахте този кратък експлозивен клип отново и надявам се да ви е харесал. Лайкнете го, напишете в коментарите, ако искате нови TNT срещу мобове или дълги експлозии. Това беше от мен, хора, до следващия клип.